Кефи ли там много джантата, кажи ми? Здравейте, уважаеми маняки! В това видео ще ви покажа какво остана от боята на Subaru Forester. Коя година беше? От 99-та година. Какво остана от неговата боя с спрей? Преди около една година аз боядисах цялото си Subaru с сейте спрейчета, и дед ги продават на всяка по магазинчетата. Ето с такова спрейче, черен мат, без абсолютно никаква подготовка, с грубо казано добре измита кола, аз просто я напръсках цялата със спрей, без да влагам кой знае какви умения, усилия. Е, отне си време, разбира се, да го направя за цялата кола. Отне ми под 100 лева, може да гледате видеото, сега ще ви изскочи някъде или отдолу в описание, че го оставя, да го гледате как точно боядисах субито, така през пръсти, без никакъв лак, за под 100 лева с 7-8-9 спрея, не си спомням. Та година съм си взел още един спрей, за да поправя щетите, но първо нека да измием това работно куче и нека да ви покажа какво се е случило с спрея за това време. Имайте предвид, че колата лятото стоя на слънце почти цяло лято, не се караше, тъй като ме нямаше, така че със сигурност условията, на които е била съхранявана, са само външни и, разбира се, не са щадящи. Нека да измием и да видим какво е останало от боята. Трябва да ви кажа, че и много не е мита тая кола, сигурно 3-4 пъти в годината общо е измита, така че и това допринася, защото знаете, високото налягане, агресивните препарати свалят тези бои, особено когато не са изключително здрави направени, както е с спрей. Но предвид това колко струва да си реално занесеш колата при бояджия, даже не знам колко са цените в момента за цялостно боядисване, но предвид колко струва това, смятам, че за старите коли, които, да кажем, са ви работни или някакви, които, нали, не държите на перфектния им външен вид, да ги боядисате със спрей е нещо, особено ако е мат, е нещо доста добро като алтернатива, тъй като колата ви изглежда доста по-добре, ако не я боядисате, излиза ви супер ефтино на фона на другото, и ако издържа една година, сега ще видим колко е останало от нея, или повече, значи всичко е точно. Естествено, най-много страдат джантите, защото там, където има най-много чупки, там, разбира се, боята се люспи най-лесно. Ето, виждате тук, ето това е джантата, тук имаме, но това се оправя пък и най-лесно джантата, само че ще си готов. И тук на доста места, виждате, мата си е останал непокътнат. То и с нормална боя да си, като си черен, обикновено лесно камъчетата, като я караш извън пътя, както се кара тая кола. Виждате, фръква някой камък, удря и люпи боята, но най-слабо, разбира се, се представя боята върху джанти, но пък и най-лесно, както ви казах, го оправяте. Това ми трябва супер малко спрей, за да го оправя. Ето и другата джанта имаме тук, и по ръбчетата, където тя не беше и перфектно изчистена, тази е най-зле. Може би за тук е хубаво да е малко да я тръкнете с шкурка и тогава, но пак ви казвам, всичко се прави много набързо, да става лесно и бързо. И поправката ми, когато реша пак да са черни идеални, е много лесна и бърза. Ай сега да видим какво е станало из купето, джанти са ясни. Най-проблемни области са около дръжките, той там много са пипа. Вижте, тук напълно се е олюпила боята, олюспила. Вижте, тук имаме наточици също, но не е нещо супер фрапантно. Тук също можем да го позамажем. Тук също около ръбчетата, както и тук горе, задната дръжка, резервуара малко отдолу. Тук някой друго петно, задния капак е доста зле. Не знам, защото е така ли. Виждате, има на доста места, не знам колко виждате всъщност, но има на доста места просветляло от старата боя. Тук по колонката, ето тук отново подръжките, като цяло, където е равно, е най-добре, ето тъж час, но където има ръбчета, там боята пада лесно. Както ви казах, не съм шкурил, не съм слагал никаква основа, директно с спрея, дори колата не беше идеално чиста, просто измита набързо. Така че това е резултата. Огледалата, интересно, са се запазили бомбон, както и предните кални, си гледате, само е тук едно, и капака също много добре
някой друго камъче, но цялостно колата все още изглежда почти така, както като е бойсах, особено като се отдалечиш и я погледнеш, си изглежда хубав черен мат. Не можеш да предположиш, че е била боядисвана само за 80-90 лева, нали? Дори очната линия на мигачите е останала, вижте, непокътната. Така че спрейчето мата е здрава боя и без никакъв лак е, това имайте предвид, без никаква основа. Нали, ако се постараете малко повече, може да стане и по-добър вариант. Но това, между другото, тая кола за тия вече близо 2 години ми е свършила толкова много работа и е била една от най-надежните коли, които аз съм имал такива втора употреба, защото аз откак съм я купил тая кола и първоначално мисля, че смени някакъв тампон и нещо такова. Аз нищо не съм правил по тази кола. Абсолютно нищо. И това, винаги съм се чувал на хората как ти нищо не правиш 2 години. Еми ето тази кола е така, въпреки че тя харчи масло, но имаш чувство, че може да харчите и масло до края на света и да върви. Разбира се, доливам си масло, ма си го слагаш, взимаш някакво ефтино масло, слагаш си го към цената и си действаш. Тая кола ми е изхвърлила толкова буклук, пренесла ми е толкова материали, дори какво ли не съм я тряскал вътре. И има някакво страхотно удоволствие да не ти пука и да можеш много лесно и бързо да я поправиш със спрейчето. И тя пак да изглежда горе-долу прилично, когато я спреш някъде. Дори е доста уникална, защото няма много черен мат, такива субарота дигнати, нали? Както един майстор дойде да прави нещо и я видя и вика: лебна и прякора, Г-класата за бедняци. Точно така, това е абсолютната Г-класа за бедняци, може да е по-надежна даже, защото имаш добър клиранс, минава от всякъде, работи на газ, харчи там между 15 и 20 газ, зависи как я караш, без да ти пука, и мъкне 4x4 си е редовно работещо за момента, изваждате от локви и какви ли не калища. Абе, въобще, много разумна кола и е много лека за SUV, не тежи 2 тона, може би тон и половина някъде, тон и шестен, тъй че реално е много, много интересен автомобил. Това фил, което се чува от прозорците, е ето от тези измишленщини тук, които трябва да ги разглобите, да стегнете това нещо, защото то оригинално тук не трябва да има такава дупка, а трябва да е супер тясно, реално се завихря въздуха отвън и влиза в този отвор. И заради това има едно като караш над 70-80, обаче дори това не ми пука, защото тая кола с над 80 рядко се кара и е за малко. Дори има подгръвчета на седалките, моето работи дори, въпреки че седалката е яко укъсана. Така че тази кола наистина е свършила повече работа от всички коли, които съм имал, и то без да влагам абсолютно никакви пари. За нея се взех с сменени свещи, с сменен ангренаж, сменени гарнитури на капаците на главите, т.е. много неща сменени бяха по нея, без тя да има вид на кола, която е била поддържана, но реално дори са и регулирани клапаните. Предполагам, че основен ремонт е правен на колата на 400 000, парното си работи, климатика и той работеше, но акумулатора има едно болче, дето ми проби маркуча, защото мърдаше отдолу и ми прецака климатика, но това е супер лесно поправимо, трябва едно маркуча се направи да се зареди с фреон, но дори това не пречи. Не ми пречи толкова и не съм го правил, дори панорамния ми покрив още работи. Просто японците, въпреки че с този боксер, смятам, че това е един от най-надежните боксери, правени някога. Дано да не ме остане някъде, разбира се, но ще видим това, времето ще го покаже. Просто е изключително надежда автомобки от боята. Видяхте колко издържа боята за една година, когато я боядисаше така набързо през пръсти. Все пак канала, виждате как се казва, нали? Няма да правим нещата професионално. Има си достатъчно други добри хора, които си губят цялото време за това. Ние ги правим набързо и си живеем живота, защото за тези коли не смятам, че човек трябва да отделя, освен ако тя не му е някаква много специална на сърце кола, която иска да я поддържа в някакво страхотно състояние. За тези работните коли можем да минем и по-леко и по-бързо, без да ни губят времето за други неща по-страхотни. И разбира се, сега отиваме да я добоядисаме с още едно спрейче, да обновим визията и ще ви я покажа готова, освежена. Преди продължим с боядисването на леките недостатъци през тази една година, да ви покажа отново, сме натоварили работния ком догоре. Гледайте коста. Стари бокуци, още изхвърляме от старите, желязо, кабели. Без да ни показа интериор. Удряме една вода. И още една вода. И следващия път ще хвани бетон на тия места. Хубавото е на черния мат, че дори да опръскате гумата, почти няма си личи. То перфе, ме маняче, пален гърмеш.
кефилита, а? Кефилита много джантата. Напръскахме и джантите, напръскахме и дръжките, напръскахме и петната, където имаше около локалника. Ето тук нагоре. Сега ще видим дали ще останат петна. Задния капак имаше доста, не знам, може би, защото е доста вертикален, но всичко е напръскано, което беше по-фрапантно, по-голямо и така. С един спрей отново имаме страхотни дръжки, черен мат, вратите пръснахме. Тези бързо се улющват, така че не държат много боята. Само предния капак реално не ни остана, но е тук по ръбчето го пръснахме. Може и капака малко, но вече ни трябва и втори спрей. Така че отново е готов за екшън нашия Forester и той отново е готов да ходи по черно и да всява смут със своя черен мат. G-класата черен мат за бетнеца. Ей, манячета, готово е субито, освежено с боя, може малко и предната решечица, но видяхте общо взето как се обслужва с боя една такава кола, която е работна и която вече не ти пука толкова много боята кога ще падне, дали ще падне, дали ще се улюпи или дали ще има някакво петно и няма да е идеално направена. Важното е отдалеч като я погледнеш да изглежда добре. Виж сега с залещето как хубаво се отразява в матчето. Манячета, интересно ми стана, понеже тази кола, знаете, ми върши страшно много работа, както ви казах. Интересно ми стана в момента 4x4 автомобил, така да се нарече джип, защото тази кола си е дигната по-висока от някои джипове в момента с този клиранс. 4x4 си автоматче. Интересно ми е във Варна в момента какво се продава и колко, има ли въобще коли примерно до 4-5 хиляди лева, които са 4x4. Интересно ми е за това колко би струвала тази кола в момента. Както ви казах, това е една от най-безпроблемните коли, които съм имал за момента. И смятам, че има някаква стойност тази кола, още повече не е изгнила. Да, бояди са наръчно, нали, няма много вид вътре, нали, свести, мести, дрънчето и уни, но цялостно технически колата е здрава, въпреки, нали, че са долива и масълци. Наливаш и караш, това с години върви така. Кожено салонче, някога имала дори подгрев, който работи между другото на шофьорската, която е скъсана. И нека да разберем, сега ще ви излезе и на вас тук телефона ми в някой ъгъл. Нека да разберем, като 4x4 в регион Варна, цена, хайде да го сложим до колко? До 5000 лева, за да видим и малко по-скъпите, защото може да го сложиш до много малко, обаче примерно 5000 лева нагоре да има хубава кола. И тогава няма да ти е правилна оценката, която ще направиш. Ето, сложил съм го от 1000 до 5000 лева и чакам да ми излезе резултат. Така, Suzuki колите не ги гледаме, Лианичката е хубава кола, но е кола, Passat 2.5, Quattro A6-чка, Daihatsu Sirion също кола, Panda, за сега не виждам някакъв джип, а ето го първият джип, Nissan X-Trail, е това не е лоша, дизелче, но пък не е на газ, на дизел е. Ето ви едно предложение, което може би става за 5000 за джип. Октавийка, Legacy, което е, нали, ниско, Витарка, тези Витарки са хубави, обаче как гният, като я гледам тази с една снимка, ще е цялата гнилочо долу и е двуврата. И пасачи, и това е манячета, вижте, няма до 5000 лева, има един джип и то на 5000 лева, не го броим, до 4000 лева няма какъв джип 4x4 да си купиш. Аз ще взема да си обявя Subaru-то, ще взема да го обявя малко по 4. Да видим дали някой би имал интерес. Защо? Много я харесвам тази кола, много е, върши ми страхотна работа. Бих я заменил единствено за пикап или за хикс-петица. Хикс-петицата със сигурност и пикапа биха ми горили повече дизел или ако са 4x4 на газ, биха ми горили съответно по 50% или дори два пъти газта, която горя тук. Тъй като тук с 20 лева още на 100 се оправяш, дори понякога е по-малко. Хикс-петицата ще е 30-40 лева газ. Със сигурност, по начина по който аз шофирам и аз експлоатирам, така че със сигурност ще е по-скъпо, но пък ми се иска да карам хикс-петица и да си я взема дори с теглич и дори с теглич, да може ремаркета да закачам. Имам някаква такава мечта за хикс-петица. Ако случайно някой се намери, който оцени тая кола и му върши работа за работна, както на мене ми върши, дайте да видим какво ще стане. Я да взема да я наснимам и ще я пусна в описанието под това видео. Тъмън сега прясно освежена, има вид, така че
пускам я за продаване, да видим ще има ли някакъв интерес. Има релси на покрива, гъста си е вписана в талона, като се замисля, доста от нещата са направени. Да вземем да обявим, да видим дали ще има някакъв интерес към такъв автомобил. Между другото и Хондата ми се продава, но това в друго видео. Може да оставя и линкче отдолу, между другото, ако искате да видите обявата и още не сте я видяли. Може да видите обявата за Subaru-то, която ще пусна, а с вас ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да запишете, да ударите един лайк и до следващото видео. Чао!